Започна се с откриване на странно вещество. Там бяха скрити тайни от различно естество. Той вече има сили, има супер мъжество, бебе. И щом се появи пред теб, ще бъдеш scientist. Превръща се в неземен образ твоите очи. Ужасно мощен, бърз и силен, целият блести, бебе. Отлечен до сила напред лети, сам срещу злобор всички ти. Решен на пребой дори страхва. Това е най-жестокото хлапе на света, бебе.